Здравейте, колеги! Бих желала да ви предложа да се възползвате от промоционалните условия в кампанията Есен 2024 за доставка на италиански препарати за автомивки, производство на Даерг Химика. Даерг Химика е италиански производител на препарати за автомивки с над 40 годишен опит и доказано качество на своята продукция. Активната пяна за безконтактно измиване, производство на Даерг Химика, се отличава с гъста обилна пяна, приятен аромат и въпреки своя мощен миещ ефект не уврежда машините на автомивката и детайли по колите на клиентите. Официалният дистрибутор на Даерг Химика за България, фирма iClean, разполага с голям обем на лични продукти на склад в Бургас и предлага доставки за цяла България. Доставките на едро на палети с 12 или 24 туби до всяко населено място в страната се изпълняват от куриерска фирма Еконт. Цената на доставката е много добра и е в размер на 90 лева с включен ДДС за един палет. Цените на различните видове активна пяна зависят от вашето месечно потребление, брой поръчани туби на месец. Обадете ми се, за да ви предложа модел, препарат и цена. Гарантирам ви, че цените ще ви изненадат приятно. Ще ви издам една тайна. Цените не се различават от цените на българските препарати. Не се колебайте, обадете се сега на 0888007711, за да се включите в кампанията. Успех на всички! Очаквам вашите обаждания.